Нашата задача беше в случая да успеем да съберем 3 компонента – дреха, човек и място, за да може да се получи общото излъчване, което да звучи в този каталог. It's hot, but it's sexy. The conception of our today photo shooting is retro, but also very sexy, as you can see. Okay. But also, it's gonna be a black and white, and it's getting very great. Колекция Пролет-лято 2008 е една много специална колекция за мен и за Маркам. Това е новия сезон. Лятото, пролетта и лятото са новото начало, вечния кръговрат. Има нещо много специално в тази колекция и то е, че тя е правена за модерната жена. Не просто за жената, която следва модата, а за модерната жена. Нещо, което ме впечатли, ме грабна и ме предизвика да направя тези снимки, беше линията. Линията на дрехите, които трябваше да ги вкараме, да ги вкопираме в този декор и да бъде така, че да покажем елегантността. Защото наистина дрехите са елегантни. Аз самия правя голяма разлика между някаква моментна мода или мода модерното и елегантното. Работата ни по каталога беше за мен изключително интересна. Винаги съм харесвал, може би всъщност заради това се занимавам и с моден дизайн, винаги съм харесвал работа в екип. Начина, по който хората си общуват, работейки.
Нашата цел беше да направим нещо, което ще се забележи и което ще направи впечатление. За което наистина благодаря на Камено Брешково за това. Работата по този каталог и по тази колекция вече ме е заредила за начина, по който ще мисля, ще разсъждавам и ще работя върху следващата колекция. Тоест, непрекъснатостта на цикъла, непрекъснатото правене на нещо ново, създаването и еволюцията в усещането за една колекция. I love that collection. It's very easy for me to work with that outfits, to combine them because the colors and materials are the same or very easily combined. And to put accessories, it's make them brighter and more interesting. A few clothes I've seen had such quality. And the models are great too. So with them I work very easy and they fit very well for the collection. A great collection anyway. Anna, how do you feel wearing our clothes? Great. I think that your clothes are really comfortable. That's very, very important. There is a lot of variety from sportswear to really elegant, beautiful clothes. And the colors are really amazing.